Agrar.bg, търговската платформа на nivabg.com, ще даде възможност на всички земеделци в България да продават онлайн своята продукция и то безплатно, ако се включиш още сега. Представи си един онлайн фермерски пазар, в който твоята продукция ще може да бъде купена в цялата страна и то 24 часа в денонощието. До 31 януари 2024 година всеки фермер, който ни изпрати мейл на office@agrar.bg, ще получи напълно безплатно онлайн магазин, в който потребители ще могат да се свържат с него и да купят фермерските продукти, които той продава и произвежда. Това не се продава онлайн, ще кажете вие, а пък ние ще ви оборим и ще ви помогнем да създадете оферта, която да бъде икономически оправдана. Ще обясним как с куриерските фирми в България ще може да продавате и как куриерът ще издава касова бележка вместо вас и всички други детайли, които са свързани с онлайн търговията. Включи се до 31 януари и получи възможността да продаваш онлайн безплатно. А в профила, който ще създадем за теб, ще има и бутон "Обади се", за да се свързват с теб директно по телефона. А когато получиш поръчка, ние ще те уведомим. Целта на тази кампания реално е да може да помогне на фермерите в България да се развият и да могат да продават онлайн.